Здравейте, телци! Нека да си поговорим какво може да очаквате през 2023 година. Това е вашата година, която е изпълнена с нови надежди, нова вяра и изключително много нови възможности. Но цялото това нещо е изцяло възможно, защото вие самите работите върху това и ще трябва да работите върху това. За да може да преодолеете трудностите, за да може да преодолеете препятствия, затруднения, забавяния, всяко нещо, което през 2023 година ви притеснява и скача изведнъж, вие трябва да работите вътрешно върху себе си, върху вашата вяра, върху вашият оптимизъм, върху това да наистина да смятате, че нещата ще се оправят и да бъдете оптимистични и вярващи. Естествено, не е, нали, в някаква абсолютна крайност, където, нали, нямате връзка с реалността и просто вярвате, че нещата ще се оправят, но наистина вашата вяра и вашия оптимизъм и вашата вътрешна работа вътре върху вашата духовност и върху вашия майндсет, как вие виждате света и себе си, цялото това нещо се превръща през 2023 година в инструменти, които вие може да използвате, за да преодолявате трудности, за да преодолявате препятствия и забавяния, всяко нещо, което може да ви притеснява. През 2023 година ще има много интензивни периоди, дори да бъдат кратки, ще бъдат много интензивни периоди, през които вие ще мислите за бъдещето. Оглеждате около вас, около себе си какво се случва, ще анализирате положението и ще може би планирате, може и да си мечтаете, нали, за бъдещето и колко би било хубаво, ако еди си какво се случи, колко би било хубаво, ако, нали, така, това, другото и така нататък. 2023 е доста така вътрешна за телци. Какво имам предвид? Телци имат да вършат много работа вътрешно върху себе си, в самите себе си. И много от тази работа не е видима за всички останали, не е видима за околните. Това е тази вътрешната работа, вътрешното аз на телци, което правят, които само те знаят, че това се случва с тях. И дори и да не изглежда така на околните, със сигурност с телци се случват невероятни трансформации вътрешни в момента и през 2023 година, които ще продължават и след 2023. Това са едни дълги процеси на трансформация, така че телци самички да се трансформират, да се променят, но за добро. Както знаем, телци, така, енергията им е бавна, енергията им е, няма да ми казваш кога и как да направя нещо. Телци си имат собствено време, собствен часовник. Не можеш да накараш телци да направят каквото и да е, когато те не искат. Така че същото нещо е с трансформацията. През 2023 е много важно те да наистина да бъдат вярващи, че промяна е необходима и трансформация е необходима. И всъщност те самички започват да правят това нещо, да правят тази промяна, да изискват от себе си, да се трансформират, но просто става не по часовника на всички останали, става по часовника на телци. В същото време става доста бавно, но това е един процес на промяна, един процес на вътрешна промяна, който е много-много бавен, за да може да бъде качествен. Това не е бърза промяна, която, нали, след да се случи нещо и след 2 седмици да се случи абсолютно противоположното. Телци променят мисленето си, начина, по който гледат на света и на себе си, променят самички себе си. И това е доста дълъг и доста бавен процес, защото трябва да бъде качествен. Колкото по-инатливи и
отхвърлящи сте към това, че е необходима промяна и е необходимо вие да се променяте, толкова по-трудно се случва това, защото такива са транзитите за 2023 година, това трябва да се случва и промяната не е нещо страшно. Особено при положение, както казахме, ще се случва по вашия часовник и както вие, по каквото време вие кажете, с каквото темпо вие кажете. Така че промените наистина не са толкова трудни за вас. Промяната наистина трябва. Промяната е да развиете своята вяра в себе си, в света и да развиете своят оптимизъм от негативното към позитивното. И звучи много просто и лесно. Обаче, всички знаем, че това е много, много, много трудно и много продължително. И това е много здрава работа, много упорита, ежедневна, всеки ден и натливо, упорито, търпеливо да се случва тази промяна и да се работи върху това, върху телци, за да може малко, но славно, ден след ден, след ден, след ден, те да се забуждат и да усещат най-накрая промяната в тях, че те са повярващи в себе си, в света, че те са по-оптимистични, че те вярват, че нещата ще се получат. И оттам започват просто да виждат по по-различен начин какво се случва в света. Света започва да вижда тази промяна в тях, в самите вътре и започва да им предоставя нови възможности, да им предоставя нови надежди, ново начало. Това е един механизъм обаче, който се задвижва вътре в самите телци. Трябва да започне вътрешно, а не от света навън. Това е една от така големите зони на разширение и на растеж на прогрес през 2023 година до средата на май. Е точно вашата духовност, вашата вътрешна сила, вътрешните ви демони, това, че вие се борите с невидимото, с скритото, с невидимото, с вашето подсъзнание, несъзнавано, това, кое е илюзии, кое е реалност, с вашето психическо здраве, с вашите емоции, как вие се справяте с емоциите си, как вие ги управлявате, как вие ги изразявате. Огромно развитие, огромен прогрес има и вашето въображение, вашето чувство за емпатия, вашата толерантност. В същото време обаче това са едни, нали, както казахме, много вътрешни промени. Това се случва много, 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 много навътре и много назад във вашата психика, вашата психология, но се развиват, но се разширяват. Има един размах, един прогрес, но това е нещо доста скрито. След средата на май, през 2023 година, цялата тази вътрешна работа, цялата тази борба с вътрешните демони, борба с, нали, вътрешното ми аз, това да се разширяват вътрешния аз, изведнъж излиза на пълна наяве, излиза на показ. Защо? Защото Юпитер навлиза в Телец, средата на май. Юпитер е вашата планета. Не, Юпитер не е вашата планета. Юпитер е планетата на разширението, късмета, но навлиза във вашия зодиакален знак, в Телци. Юпитер, планета на разширението, късмета, навлиза в вашия знак, което означава, буквален превод, абсолютен късмет. Нали? Ако четете Хари Потър, Liquid Luck или течен късмет, вие сте избраните. Вие сте избраните, както Овни бяха от 20 декември до средата на май. От 16 май нататък до края на годината вие сте избраните. И тази година, 2023, ако мога да окачествя, бих казала, че тя минава така доста. Основните неща се случват, много-много основните неща се случват, бих казала, доста под знака на Телец, под енергията на Телци. Така че ще плувате в много ваши лъди. Ще имате темпото, което вие искате. Ще се сблъсквате с темите, които се сблъсквате в преселия си живот с тях. Така че на фокус излизат вашите приоритети. Обаче излизат, нали, глобално при абсолютно всички. И така от средата на май, всъщност това разширение навлиза на преден план, на показ пред абсолютно всички и навлиза в вашия живот. Което означава, че преди това, преди средата на май, вие трябва самички, без никаква помощ, самички да се справите.
с вътрешното си аз и с всичко, което харесвате в себе си и всичко, което не харесвате в себе си. Могат да излизат много тайни или скрити кътчета черти от вашия характер наяве, така че вие да ги видите и всъщност да трябва да се справяте с тези неща. Може да получавате съобщения от сънищата си или да получавате съобщения просто е така от Вселената, изведнъж просто нещо да ви се случи и да ви накара да се замислите какво правите или къде сте или какво искате да правите. Но цялата тази вътрешна работа, трудна, продължителна, упорита работа трябва да се случи преди средата на май месец. Защо? Защото Юпитер, планета на разширението, каквото докосне това разширява. И когато тя влезе във вашия знак, започва да разширява вас, буквално. Обаче, ако вие не сте се справили с вашите демони, с всичко, което искате да се справите, то тогава Юпитер, тя не разграничава, нали, кое е късметличко за вас, кое е добро, кое е лошо, кое е негативно, кое не харесвате. Тя разширява това, което докосне. И ако вие все още се самосаботирате, все още се чувствате като жертва, все още сте негативни, все още имате, например, безпокойни или депресивни мисли и така нататък, все още сте несигурни, все още, нали, има много различни неща или не сте се отървали от, нали, много вредни навици, които ви пречат на здравето и пречат на вас самите, то Юпитер, навлизайки в Телец, разширява цялото това нещо, каквото Юпитер да косне, това разширява. Затова ви е даден този, буквално даден, даден ви е този период от време, където вие да, когато вие можете самички да се справите с това нещо. Защото след средата на май до края на годината, 23-та, Юпитер навлезе ли в Телец, всичко ще бъде на показ. Ваш. Животът ви, както и вредните ви навици, вредните ви негативни страни, черти, комуникация. Нали, много е видимо за всички останали, че вие не сте поработили, примерно, и не сте спрели да пушите, например. Или не сте, изобщо не сте грижили за себе си преди това и сега с Юпитер в Телец от 16 май нататък. Това е наистина видимо. Нали, това е негативното, че всяко нещо е много видимо, което означава, че позитивното е, че вие трябва наистина да планирате, да анализирате, да организирате как искате вие самички да се виждате, как искате вашия живот, вашия имидж, нали, голямото аз с главни букви, в същото време как и другите да ви виждат. Това означава, че от май нататък има изключителен скок, късмет, разширение на вашето, нали, на самия аз. И има много големи скокове в прогрес, много големи скокове в разширение. Вие не искате това да се случи, ако не сте си свършили работата преди това. Просто е малко безмислено. Няма да е толкова сладко, няма да е толкова положително, толкова успешно. Винаги ще има нещо, което, нали, да, ама, нали, ако тук бях поработил малко повече преди това, ще е по-добре. Затова го казвам. Фокус върху здравето ви, фокус върху тялото ви. Всякакви неща, които си мислите, че може би е хубаво да отида на лекар, може би е хубаво, нали, да започна, започнете ги. Започнете ги от началото на годината, даже от декември 2022. Колкото по-рано, толкова добре. Вие не искате от май нататък да се притеснявате за себе си, за здравето си. Хубав фитнес режим. Юпитер е планетата на късмета и на разширението, което означава и че тъй като тя каквото докосне разширява, тя докосва вашия вашия знак. Докосва вашия знак. Но тъй като докосва вашия знак, е възможно и да понапълнеете. Дали ще бъде защото купонясвате прекалено много, дали ще бъде защото, например, искате да станете родители, това се случва, дали ще бъде заради някакъв здравословен проблем, но това е възможно да се случи, тъй като Юпитер е разширителната планета. Имайте го в предвид това, ако не искате да се случва фитнес, упражнения, всякакви неща, които здравословно да ви държат много добре. С Юпитер много важно от средата на май нататък да запомним, че тя е много купунджийска планета, тя е разширителна планета, обаче всяко нещо в крайност е проблемно. Всякакъв прекаленото използване на храна, прекаленото използване на субстанции, алкохоли, на забавление, нали? Всяко едно нещо, което е прекалено,
може да е проблемно. Имайте го в предвид, особено когато е във вашия знак. Много е лесно. Много е лесно човек да се забавлява прекалено много и после да забрави, че на следващата страна трябва да ходи на работа. Това е Юпитер. Имайте го в предвид. Колко ти да ви иска живота да е безкрайен купон, Юпитер не се замисля за следващата сутрин и не се замисля, че реално имаш някаква отговорност на следващия ден. Трябва да направиш нещо. Вие бъдете отговорните. И така, до средата на май имаме едно малко по-голямо изолиране, за да може и малко по-така самостоятелност, отдръпване от всички останали, за да може телци самички да поработят върху нещата, които има да работят. След което от май нататък абсолютно шефска целка, как се казва. И през тази година ще ви бъде показано, че ще ви бъдат показани много скрити и потъпкани от вас части от самите вас, от части от аза ви. Може да бъдат пристрастявания, гняв, завист, ревност, това, че по някакъв начин използвате манипулация, всякакви неща, които вие сте натиснали много-много навътре или много назад в главата ви и изобщо не искате да се справяте с тези неща. Това ще ви бъде показано през 2023 година. Така и просто това, че с Юпитер в Телец фокусът ви ще бъде както на всички останали, но и на телци, така доста засилено. Финанси, лични финанси, материални богатства, притежания, както и себестойност, ценностна система и таланти. Така че с Юпитер в Телец от средата на май нататък до края на годината, това са неща, които изключително много ще бъдат много приоритетни във вашия живот. Ще имате невероятно желание да акумулирате колкото се може повече. И имайте в предвид, нали, как казахме, всяка крайност е проблемна. И така, да имате невероятно приятна 2023 година. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен.